Илиан Кузманов е първият български писател, който влиза в топ 20 в класациите на Амазон. Книгата му «Ако срещнеш Будо, убий го», написана на английски език, стига до 15-то място в онлайн продажбите в началото на месец ноември. Броени дни по-късно Илиан печели награда в литературен конкурс за Токиана. Усещането е много хубаво, когато има награда и когато наградата е за Токиана, за първа книга, просто е супер. Конкурсът е Личен Титан. Да, това е първият конкурс, в който участвах. Не е големия конкурс, но е уникално. Въпреки, че за мен големият успех беше попадането в топ 20 на Амазон, защото там са читателите, там е публиката. Това е най-голямата сцена литературна. Хора от цял свят, пред които ти се ставаш и продаш. Докато с конкурса усещането е, че да, критиката и на нея и харесва това, което си направил. Не е само маркетинг, но имаш и стойност, която е в съдържанието. Въпреки, че да, имаше много ревюта и в Амазон, мисля, че вече са над 50 ревюта, в други сайтове за литература, блогове, критика, но конкурса е, усещането е нещо много приятно. Още повече, че за Токиана. Там критериите са доста обективни, доста прагматични. Илиан Кузманов е роден в Пазарджик. Освен писател, той е социален предприемач, журналист и пътешественик. Създател е на фундация Art Angel. Живял е, учил и развивал бизнес в Канада и Великобритания. От няколко години отново е в родния си град. Изкушен е от изтока и дзен будизма и там насочва своите творчески търсения. По думите му, той е сбъднал своя детска мечта, избирайки нестандартен начин за представянето на творбата си под форма на балканско книжно рок-турне. Взехме книгите от печатницата и тръгнахме. Минахме през Македония, Сърбия, Румъния, Турция. Не беше плановано, на различните места просто намирахме някакво място, което ни харесва, намирахме публика и правихме от представяне, което си беше много неформално и в същото време е изключително приятно и изключително ми достави много голямо удоволствие. Според Илиан, българските творци страдат от липса на самочувствие, за да излязат на международния пазар и да продават. Когато ние правим някакъв продукт, ние го правим за вътрешна консумация. Това съм го забелязал дори в хората, които правят бизнес в Англия, дали ще и в Канада. Ние правим нещата, ги правим за нашата публика. Когато отваряме ресторант в Лондон, ние го правим за българи. Когато отваряме ресторант или магазин в Монреал, ние го правим за българи. По същия начин е за книга и за продукт. Ние си го правим капсулово. Ние не го правим заради това, че мога да продадем. Да, липсва ни самочувствието, трябва да го имаме това самочувствие, защото да, в действителност в България има много талантливи хора и те талантливи хора трябва да знаят, че да, те могат да продават навънка и да, един писател може да бъде в истинския смисъл на думата писател и да живее с това, което е изкарал от писането. Предстои, ако срещнеш Будо, убий го, да излезе и на български език, за да може и повече родни читатели да се докоснат до идеите на Илиан Кузманов и неговата визия за смисловите пластове на битието и съзнанието.